Нарекоха ме, че не съм патриот. Аз това го намирам за кръвна обида. Аз съм българка, родена съм и съм отраснала в България, възпитана съм там. Обаче съм избягала от тази държава поради някакви причини. Няма нищо общо с патриотизма. Ще ми бъде интересно да чуя вашето мнение по въпроса. Има една книга, която нарочно не пиша, защото няма да звучи добре. И я пиша не защото ме интересува какво ще кажат хората за мен, а защото ще бъде толкова грозна, че не искам да й давам гласност. Защото аз съм един борец за положителност в живота ни. Чувам, че много хора казват позитивност, което всъщност не е българска дума. Чувам, че много хора употребяват чуждици и това ме дразни. Аз съм много горда с много неща, които съм постигнала. И на тях също така не искам да им давам гласност. То ще си дойде времето за всичко. Но някой да ми каже, че не съм патриот, няма да го приема и няма и да го проста. Ще ми бъде интересно да чуя вашите отзиви по въпроса, коментари, изказвания, въпроси. Искам да се получи една хубава дискусия и ще има втора част на това изказване. До тук ще спра в момента, защото просто не искам да навлизам в някакви противоречия, някакви излишни коментари, които няма да доведат до нищо добро. Така че, кажете какво мислите по въпроса. Аз съм отворена да вода разговори. Стига да знам с кого и кой ме слуша и кой какво го интересува. Успех ви желая и здраве на всички!